Здравейте, хора! Започваме трети епизод на Майнкрафт. Така, сега ще ви покажа едно интересно нещо. Този епизод ще миньорстваме малко. Сега ще ви покажа само една интересна изненада. Вижте какво качваме в момента. Майнкрафт епизод 2. Каква драма. Само да го видите. Вие ще го видите все пак преди нас. Преди всички други, които го видят. Които го видят. Да, сега пред вас ще смина името. Flash Game. Flash Play. Чакайте. Flash Player, по-скоро. Да жалявам. И само този епизод в мината пак да си ми помислил скина за диаманти, да си ме ударил. Аз лично ще те блъсна в лава. Да, да. Не. Как му намериш. Така. Ако ти не ме блъснеш... Добре, спрете. Сега се карах. Така. Ето го епизодчето. Значи хора, така. Ние сега от цялото, нали, качваме сега в момента един епизод. От този епизод малко изгледахме, защото YouTube няма идея да го качваме. Изгледахме малко, но, нали, няма какво да гледате смисъл. Натам няма нищо интересно, затова просто го изрезах. Да знаете смисъл, да не мислите нещо интересно, съм ги изрезал сега. Това тапана да изрезава, обаче тапак не знам какво да прави. Не е хора, не е това. Просто, не знам, още е тъмно, ради. Няма нищо. Не е тъмно. Не е смисъл, съмва се. Мой си. Къде парчето? Аре, оставим го на теб. Баре! Мани се, бе! Ама удари тебе, искам да аз го бих. Да, ама и мене ме удари. Това нали го осъзна? Не, скелет, че ме убия. Стой, връща се. Ще защитам. Убий го. Браво. Аз съм гладен. Стъмва се. Имаме върлица хора, както казахме. О, Ендерман. Не го убивай. Знам, бе, спокойно. Не се опитвай да го убиш. Тук даваха ли перли? Не. Още ли не, бе, брат. Айде, кажа. Да, хора, няма нищо интересно, иначе да ви кажа. Честно. Предно си тръжна вратата. Чакай! Не знай, че дари. Аз просто сега съм тъж хора до градинката. О, так. Сериозно, скелета ми е дропнал 2 стрели, но не ми е дропнал кокали. Кей. Пак? Да, знам, аз стоим да го бия. Ако ти даде такова пайзна ми дай. Да. Има и още 2. Охо, лъкове са ни осигурени. Аз имам 2 пайзни. Тук при мен има още един. Да, знам. При мен има 1 пайзна. Аз имам 3 пайзни. Дай ги. Защо? Дай! Защо? 2 ми трябват. Ама и на мен нищо не ми трябва. На мен пък не. Базикам бе, че ти дам айде. Аз ти набим ендерман. Не! Си много зле. Идвам. Добре, нещо сме. Уби го! Това ти дропна? Нищо. А така. Сега ми дай пажина. А такъв не може. Ама на мен ми трябва. На мен ми трябва. Ама на мен ми трябва. Вече аз съм си атаковал. Събрал пажината. Аз скорих другите 2 паяка. А ти... Та бе, байка. Ого, там се спълнаха прасети. И крава. Кравата за мен. Кравата за мен. Тебата пък. Две пажоли, ах ти мастия такъв. Мастия. Който не начин на такива рази. Така хора. Попада тази кошка тук при моите семена, бе. Мършо. Не са твои. Добре, гарно. Аз съм на 2, мани. Ама аз съм градинарчето. Апо съм миньоро. Хаштаг градинар. Конче. Това е моето. Кафяво ли? Не. Какво е? Черно на бели точки. Сигурно. Ето. Моето е там за планината.
Чакай, дропна ми ново. Ще направя нещо. Така, хора. Ще събера дърво. Да, аз малко ще пособира. Ти знаеш, има такъв... Но има си причина да го събера. Аз ще събира и така. Ще го преработя, ще го оставя в честа. На мен ми трябва дърво, молец. Аз ще го оставя в честа. Не можеш ли ме го хвърлиш? Ти къде си? Тука съм, при коня. Ема аз... Малко по-нагоре от градината. Малко по-нагоре? Да. Е, не знам къде си. А, виждам те. Ело при мен, ти си по-близко, аз събирам към дърво. Еми, аз събирам дърво. Еми, тогава си го вземе това за тебе. Вот направя. Намерих нещо, което ми трябва. Кво? Паяк. Е, раз. Да не ми пищиш. Край брега. Аз всъщност това дърво ще покрия... ще покрия това. Градинката. Може. Ще събела се. Не я покривай. Няма. Не прави същата грешка като мене. Ще я заграда, брат. Не я заграждай. Защо? Само с оградки я заграждай. С дърво не. Добре, айде. Най пищиш. Не. Семената ще почнат да изкачат от това. Добре, бе, спокойно. Деле. Кожа намерих. Браво. Ей, така са ти кръпоти. Кожа, каква кожа? За крал? Да. Чай се, да слава семената. Ама аз не ми пише мен. Трябва ми още едно. Защо? Не. Фак. Слава. Трябва ми едно, две, три, четири, пет семена. Ми трябва пет семена. Боро, събира семена, брат. Не мога, имам работа. Добре, аре. О, трастика! О, супер, брат! Трастика ще посъра. Добре. Супер, нали? Да. Четири трастика, малафак. Супер, трастика. Невероятно, брат. О, бял кон! What the fuck? Моят е по-готин. О, паяк! На брега ли е? Не, в морето. Ще ти го дам после. Ще ти дам после това. Ще ти дам после паяжница. Не, бе, проклет кон. Връщай се нагоре. Да! И това не ми даде нищо, паяка. Тъпи пас. Нема па! Ще седиш на едно место. Нема па, ще седиш на едно место. Хора, сега... Тъпът на тази програма, че не мога да се паузира клипа и да се вижда колко време е минало клипа. Затова... Сега... ще... Нека мине тази нощ. Кони ми е отворен. Първото се дула за мен. Нека мине този ден. И ще таковаме. И ще спираме клипа. Само един ден ще е този клип. В Майнкрафт все пак да е. И така. Хора, доста се развиваме. Имаме по-шанки. О, семено. Видах една... Ето, най-сетне, направих си мисията. Коя мисия? Ето, виж. Къде го стави? Тука. Къде го загради? Тука. Те добре крафтим тебе. Тука направи. Ще го донесеш ли, защото ми се трябва спешно? Ами, след като го използвам. Нужен ми е. Това аз трябва пак. Ще го посна. Така. Ето, готово! Аз нямам много клечки. Цак. Камък имам ли в мене? Да. Тук ще направя една печка. Да изпека малко месо. Защото след малко умирам от глад. Ще съм на две бутчета. Не ми дреме, 10 и 20, намане. Цък. Обаче ако коня се измъкне от оградата. Няма как. Има. Помните ли в миналите ни клипове как се измъкваш? Измъкваха се всички животни.
Затова аз сега съм приел другия. Предприел, да? Не приел, предприел. Аз съм тук забедил родинка. Айде да... Къде си? Ми, Трикония. Айде да спираме клипа. Какво? Да спираме клипа. Много малък стана! Добре, още малко. Ще имаш печка. Какво? Ще имаш печка. Защото... Така храна. Ще помогна малко с това. Сеща се с обратки. Да сложихте малко обратки. Не бе, искам отгоре сега да го направя. Аз сложих отгоре. Три гради. Подпомогнах малко. Якон. Това монечък. Да го... Толкова малко не. Да. Ще го убия. Не бе! Ще трябва да направя меч. Аз имам меч. Айде да тръгваме към къщата. Само секунда. Защото не знам дали скоро се стъмва. И трябва да си сваля нова програма, сигурно. Защото става много... Имам една много готска идея, която ще ти хареса със сигурност. Какво? А, чакай малко, бе. Къде ми беше градинката? Къде беше къщата за Бога? Не ми казвай, че не знаеш къде е къщата. Човек, сериозно. Брат. Ами, ако ми виждаш името, ме следвай. Виждам ти името. Ти къде си? Кво? Стой. Ето е къщата. Аз съм при къщата. А, да, готово. Спокойно. Намери ли я? Спокойно. Намери ли я? Всичко е под контрол. Добре, аз прибирам в къщата. Добре. Това епизод ощехме да ми устваме. Нещо така. Други. Не! Ти е такъв бъгове. Не изнервя. Дай ми две паяжина. Аз ли? Да, ти. Защо? Трябват ми. И на мен ми трябват. За какво? Нямам дърво. Аз имам 20. Излизам да посъбера. Аз тук заграждам. Къде бе? Тук е това. Фермата? Това ми е куцко. Бон мио. Вторих малко бон мио. Брат, какво става? Сериозно, защо? Добре, ясно. Аз почвам да работя по моето. Трябва да се прибираме, раз. И да спираме клип. Аз съм пред къщата. И ти чакам да спираме клипа. И да започнем нов. Изчакай. Слагам тук тръстик. Ай, чакай се прибира. Прибирай си и аз легам. Не, аз съм къщата. Охо, скелет и крипър, брат. Скелет. Измъкнах се. За малко. О, настигат ме. Чао, гайс. Айде сега да си легаме. Не бе, аз съм там. Се, сори. Нема. Айде, легай си, байка, стига се. Спри па за глупости, легай. Легай, човек. Монстари. Хора, това е от нас. Чао, свини ме някой. След малко по-скоро. Чао.